Добър ден! Сега ще ви разкажа какво се случва. Така, секунда. Найс. Днескашна дата, да го шафсон, защото се ставам. И ще си правим кремчов райс. На днескашна дата, за днеска по-точно, имам резервирани бунгала, където са платени, всичко точно. Трябваше да сме... брутално. Трябваше да сме няколко човека. Знаете какво се случва. Всичко живо се отказва и аз ще ходя сам. Като изключим това, че съм сам на bungalото, има един леко голям проблем. Аз не знам къде се намират. Тъй, че GPS-а и ще пътуваме. Минус, който е, че аз лично обичам лукса. Но явно лукса не обича мен. И там, където отивам, трябва да се носи абсолютно всичко. Мисля, че включително и посуда. Не мисля, че е голяма драма. Си помъкна нещата, но сам човек доста интересен начин на подход. Ще има да си мъкна доста. В смисъл, седно се изнасям от България. Буквално съм подготвил куфър и 2 сака, тъй че няма да е изобщо. И най-вероятно се чуете за какво са ми толкова много неща. Мога да ви обясня много бързо. Първо, в едния сак е само козметика и хранителни добавки, защото мислям цялата седмица да си тренирам както подобава, понеже ще имам супер много свободно време и някъде трябва да го вложа. Лошото, времето отвратително. Духа вали, слънце, какво съм? Тук що си направих райсчето с ябълковия штрудел и мисля, че е добре. Втория сак е пълен само с тениски, където най-вероятно ще се вмирша там, понеже доколкото разбрах, няма къде да ги пера, освен на ръка в банята, нещо, което мерси. В смисъл, не искам да се връщам в палеолитни сфери, там сезони, епохи и каквото ще да е, където да се пера дрехтина. И големия куфър, който ще е пълен с абсолютно всичко останало, от към дрехи, чашафи, спално бельо, там глупости и възглавница ще се взема даже, понеже разбрах, че има някаква си там, но аз не желая да лежа, да спа на възглавница, която са спали сигурно 1000 хора. Трябва да мина да си накупя и храна. Какво се случи, докато си изпразвах куфара с зимните дрехи, където половината са на кучето ми, намерих нещо, което миналата зима даже не ми ставаше и нямаше как да го облека, а като го купих, го изпълвах отдолу. В момента много добре. Реших да си преустроя нещата и успях да огранича доста, което ми помогна да събера всичко в един куфар. Там отзаде е наяден от кучето, тъй че съжалявам. Така, 100 часа по-късно натоварил съм се всичко, всичкия багаж успях да го събера в прословутия куфар, където е супер тежък и добре, че сме силни. Отивах до месарницата, познайте. Месарницата отваря в 12 часа, сега е 11, аз трябва да тръгвам. Съответно, месо от месарница няма да ям, тъй че скайте палци. Ако кача нещо в следващите дни, значи не съм се натровил от качеството на Лидъл. Така че отивам и спирам на Лидъл да пазаря. Какво се случва? Аз съм на половината път и току-що осъзнах, че всичкия буклук, който събрах да изхвърлям от апартамента, остана... Значи, такова чакане в Лидъл до сега не се беше случвал. Влизам в Лидъл. Се чудя как да изляза от него, без да умра по каси и наляво надясно. Ще забравих ключа. Отвънка на вратата. Нямам думи.
Поживам поздравно, стигнахме до bunгалата. Оказа се, че изобщо не е труден пътя за достигане. Много съм доволен, бих казал, от човека, който на настани, понеже каза, че ще се затвори очите за този господин, което е окей. Казах му, че има изградени навици, при което докато се обърна и отиде и се изпика на вратата. Ама ще се чисти, няма какво да стане. Като цяло, вече съм вътре в bunгалото. Bunгалото изглежда добре, прилично е, малко. Той вече е доволен, тъй като гледам. Чуе. Чек 2. За втори път слизам на плажа. Вече съм с компания. 2 човека. Гари, тръп. Малко по малко са размножавани. Вече да. И така деня приключи. Гостите заминаха, хапнахме. Всичко е точно, измихме всичко, изкъпахме се и с малкото патенце лягаме лека нощ.